Здравейте хора, аз съм Боян Динев Димов и днес ще ви разкажа 3 факта за изцяло за науката, които обаче са мистерия и никой не знае защо са се появили на бял свят. Стоп! Факт номер 1. Здрасти, Коста! Аз съм динозавърчо. Бай! Тъмната материя. Питали ли сте се дали какво ли е това нещо тъмна материя? Със сигурност сте го чували, но никой не знае какво. Да ви кажа, че космоса е изграден от 87% тъмна материя. Всичко друго е галактики, звезди и всякакви други работи. Тъмната материя, ние не я виждаме, нито може да я засечем, нито усетим. Тогава какво е и защо е? И защо се нарича материя? Никой не знае. Но с по-напредналите телескопи и подобни неща можем да направим някакви проучвания. Но малко за сега не съм много напред. И също тъмната материя представлява 100% черен материал, който абсолютно никой не е изучил. Стоп. Факт номер 2. Здравейте отново и чао отново от мен! Този факт никой не знае от какво се е създал. Всеки знае, че хората са произлезли от маймуните. Обаче по тази логика не трябваше ли абсолютно всички маймуни, орангутани, горили и така нататък да са изчезнали? Би трябвало, освен ако и двете не са произлезли от така нареченото мистериозно звено. Това никой не знае какво е. Обаче и никой не се пита. Този факт и аз не го знаех до този момент, но просто като се разровиш малко, откриваш какви ли не неща. И точно това същество, учените мислят, че и хората, и маймуните са произлязли от него. Но какво е то? Да не да е нещо подобно на динозавър, сигурно, или нещо друго. Не знам. Хора, дойде време за факт номер 3, който никой не може да обясни. Защо сънуваме? Питали ли сте се защо сънуваме? Какво това нещо сън и защо трябва да сънуваме? Никой не знае, абсолютно никой. Но има интересни теории, доста интересни. Една от тях е, че просто мозъкът не се изключва и той иска да продължи развитието, просто когато създава някакви анимационни филмчета в главата. Другият вариант е, че просто човек се приготвя за някакви неща, без да има реална причина, но това е по-малко вероятно. Защото ние сънуваме все разни неща, които няма как да са истина. Все на някой му се избъдва сън, но не е често явление. Друг вид теория е, че просто мозъкът иска да сънуваме. Иска да продължи някакви работи в човешко тяло, но не знае защо. Това си остава за сега неразгадана загадка.
но с напредването на технологиите можем да сегнем една ръка в това нещо. Хора, това беше. Това бяха трите факта, които никой не може да обясни. Чакай малко, свършиха ли? А мен защо не ме извика? Ей, бабчо, айде идвай да ядем, че огладнях. Мирише ми на много вкусно. Айде по-бързичко. Това беше. Чао и до някой друг.